Здравейте, двигатели на силата! Преди няколко часа завърши панелът за епизод 9 и в това видео ще говоря за заглавието на филма и ще направя анализ и ще ви кажа мнението ми за тизър трейлера. Нека първо започнем с заглавието. За около една година и 4 месеца след епизод 8 нямаше никакви новини за филма. Хареса ми, че го запазих за днес, защото така ще имат повече новини за епизода. Заглавието е The Rise of Skywalker. Предполагам, че преводът ще е Възходът на Скайлокър. Не искам да казвам, че това ще е точният превод, защото по-миналата година не бях прав. Първо, изобщо не очаквах това. Като цяло заглавието ми допада. Различно е и се отива към последния филм от Скайлокър сагата. Не е свързано с отмъщение или отвръщане на удара, така че се радвам. Във филмът имаме само един Скайлокър, Лея, но може би това означава повече. Името може да символизира надеждата, която Люк дава на съпротивата в епизод 8 и сега се бият в негово име. Още повече, че това може да е за Бен, който няма Скайлокър в името си, но благодарение на Лея и Анакин, той има тези сили. Може би ще кажа, че Рей е Скайлокър, но се съмнявам, или Рей ще е като наследница на него, но няма да му е дъщеря. И последната възможност, според мен, е, че ще върнат Люк, което е възможно, защото не сме 100% сигурни, че го няма, но и това ми звучи леко невъзможно. Според мен заглавието е за наследството на Люк и Анакин Скайлокър. Има много интерпретации и се радвам, че избират такива заглавия, които да ни карат да правим теории, докато не видим филма. Да преминем към тизъра. Първоначално чуваме Рей, която диша дълбоко, точно както в тизъра за епизод 8. Виждаме пустинна планета във фона, която според мен не е Джеда, Татуин или Джаку, но разбира се, може да е една от трите. Звучи ми логично да е Джаку, но както и Татуин, така че не знам. Почти е невъзможно да ги различиш от този фон, който всяко от трите планети имат. Рей гледа към хоризонта и чувам Люк Скайлокър да казва: "Предадохме ти всичко, което знаем. Сега хиляди поколения живеят в теб, но това е твоята битка." През това време Рей взима легендарния син лазерен меч на Анакин и Люк Скайлокър, който не мога да видя как е поправен, но със сигурност е. И след това един много готин кадър, подобно на Уестърн, и чуваме звук на TIE Fighter. Показват ни текстът: "Всяко поколение има своята легенда." Точно същото го има и в трейлър за Невидима заплаха, което е готина връзка. След това Рей активира меча и се обръща с гръб към идващия кораб и виждаме едни познати черни ръкавици. Тя започва да бяга и точно преди файтъра да мине през нея, тя го прескача по много акробатичен начин. Виждаме, че този TIE Fighter не е кой да е, а TIE Silencer-ът на Кайло Рен с малко червено по кабината. Тази сцена беше много добра и нямам търпение да видя какво се случва по-нататък. След това ни показват някакъв град във високи планини през нощта, изглежда да вали сняг и може да е нова планета. Корабът ми изглежда като A-Wing, но сигурно е някакъв друг или нов. После виждаме Кайло, който брутално сваля някакъв опонент на земята с лазерния си меч. Изглежда около тях да има пожар и да е някаква битка между първия ред и може би съпротивата. Червеното небе ми напомня на цвета на изстрела от Starkiller Base, но сигурно е от пожар. След това виждаме маската на Бен, която разруши, да бъде сглобявана обратно от това космато същество. Между отделните парчета има това червено лепило и ми харесва, че този цвят на гнева можем да видим повече в Кайло. В кораба му, меча и шлема. В миналата сцена той не го носеше, така че може би ще го носи накрая. Виждаме любимото ни дуо, Фин и Пол, сигурно на същата пустинна планета от началото на тизъра. Фин държи тоягата на Рей, което е заинтригуващо. Може би това е по време на битката и срещу Кайло, или поне TIE Fighter му. След това ни показват BB-8, заедно с новия му приятел Дио. Изглежда доста малък и звучи готино, защото го чухме по време на панела. Чуди се къде е Арту. След това е една от любимите ми сцени — Ландо и Чубака в Сокола. Много се радвам да видя Калрисен обратно. Този момент много ми напомня на епизод 6, когато разрушават втората звезда на смъртта. Някои хора казват, че ще го убият, но според мен едва ли. Не мисля, че в филма, в който го връщат, ще го убият. Също ще е добре да разберем къде е бил досега. После се показва текстът: "Сагата е в края си." Виждаме отново сигурно същата пустинна планета, където изглежда да има някаква гонка и двама летящи щурмовака излизат от пушека с нещо като джетпак, според мен. Веднага след това ни показват Фин, Пол и Трипио на кораб в пустинята, който изглежда като този, който беше преследван в миналия кадър. Дори сигурно е в пълен шок в момента, защото убиват силно обстрелвани. Набързо виждаме горящ A-Wing пред звезден разрушител. Мисля, че това може да е пустинна планета. След това някоя ръка държи медальона, който беше връчен и на Хан и Люк след разрушаването на звездата на смъртта. Възможно е това да е на някой от двамата или да е на Чубака, който не го получи във филма, но поне стана в комикс. Веднага след това виждаме Рей да прегръща Лея. Рей пуска една сълза, което може да е след някаква лоша случка
или Рей трябва да тръгне на някъде без нея. В тази тема Джей Джей Абрамс каза по време на панела, че са използвали много неизползвани кадри от епизод 7, за да върнат Кари обратно и от тези кадри изглежда супер. След това чуваме отново Люк да казва: ние винаги ще сме с теб. Думите, изречени от Люк през целия тизър, ми звучат сякаш краят на филма и той е заедно с други духове джедаи и казва това, или е по време на филма и е нещо като нейн ментор, като Кеноби за Люк в епизод 6. След това виждаме целият отбор на някоя различна планета. Радвам се, че в този филм през повечето време героите ще са заедно, защото тези моменти ми липсваха. Следващият кадър е от гърба на Рей в същата сцена и виждаме бурно море, в което лежат останките на звездата на смъртта, но коя по-точно? Това изобщо не го очаквах и ми напомня на първоначалните идеи за Силата се пробужда, където Рей плува в потъналите останки на втората звезда на смъртта, така че може да се каже, че са имали подобна идея от доста време, което е готино. По време на това, Люк казва: никой не си отива завинаги, и тогава чуваме зловещият смях на Палпатин. Това ама изобщо не го очаквах. Според мен Сидиас не е жив, но кой знае, може би ще го намерим като дух или нещо подобно на потъналата втора звезда на смъртта, защото е логично да е там и тези останки да са сигурно на нея. Планетата, на която са, може да е Ендор и би трябвало да е. По време на панелът, когато тизърът завърши, Иан Макдърмит се появи на сцената и с гласа на Сидиас каза: пуснете го отново. Така че е сигурно, че ще е във филма. Доста ще е интересно той да е основният злодей и в трите трилогии, или поне да го има и в трите, но тази идея за връщането на Сидиас не е от най-оригиналните. Тизърът си направи работата перфектно, не представи важни неща, но и в същото време ни хвана вниманието. Не получихме постер, само заглавието във фон на звезди. Също искам да кажа малко информация, която получихме по време на панела. Ще има време между епизод 8 и 9, не знаем колко точно, но това се очакваше. След епизод 9 ще има малка почивка от филми и фокусът за няколко години ще е върху сериалите. Радвам се за това, защото за 4 години и 5 филма е много и така ще има повече очакване за следващите проекти. Какво мислите за заглавието и тизъра? Напишете мнението си в коментарите. Благодаря, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.